Скъпи, вечерята след малко е готова. Не дай да се тъпчеш буклуци. Изготвила съм ти броколи с панак. Да, бе. Яш си ги ти. Чай, няма ли някоя играчка в то чипс? Вълшебен пръстен изпълнява всякакви желания. Да. Шупа да не пробвам. Кво толкова? Мога път си пожелая нещо. Кво си пожелая? Айде, скъпи, идвай, колко пъти да те викам? Да. Искам жена ми да стане 5 пъти по-красива, 5 пъти по-умна и 5 пъти по-секси, отколкото е сега. Айде бе, скъпи! Колко пъти да те подканем? Вечерята е готова. Айде. Скъпа! Айде. Пръстенът работи! Страхотно! Пръстенът работи! Вълшебният пръстен работи! Благодаря ти! Благодаря ти! Благодаря ти! Всеки мой ден и по-красиво и още по-диво. Хей! Забравям всички точно в този момент. Хей, ла-ла-ла-ла, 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 без мен целият град. Хей, ла-ла-ла. По-диво и мога да ти дам целия свят, ако искаш. Само ме повикай, ще се обърна. Само ми кажи високо името и ще се върна. Скъпи гости, здравейте ви, уважаеми зрители, в тази чудесна, в тази прекрасна вечер, в която ние не отбелязваме абсолютно нищо. Значи, честит ви никакъв празник, нямаме никакъв празник днеска, да се чувстват поздравени всички, които не са на маса, не се веселят и нищо не празнуват. Поздравяваме ви! За всички вас! Благодаря ви! За всички вас ние сме тук, за да направим вечерта ви весела и празнична. Затова се отпуснете, усмихнете се, настанете се удобно, защото точно сега отново започват... Комичите! Страхотни! Това е нашата публика! И понеже днес не е никакъв празник, никакъв официален празник, не е, нищо не празнуваме, няма да каня никого на тази сцена. Просто няма кой да... Чакай малко, бе! Как няма да каниш никой, бе? Чакай малко! За всички е празник, шайба, че ме виждат. Аз самия съм един празник. Ти самия си един пълник, ако ме питаш ме. А ти знаеш какво си? Ти пък си един дългучник. А, няма така дума, бе. Ти си измислил думи. Дай да се съсредоточим върху нашите гости. С удоволствие. С удоволствие на гости са ни момичетата и момчетата от група 5-те сезона и тяхният откривател и продуцент-композиторът Стефан Диомов. Те са тук, за да ни представят песента «Минута лято». Да, да ви кажа, верно е, тази година лятото беше в сряда и беше точно толкова, около една минута. Би ги посъветвал заради студа да направите следващата си песен, да кръстите 6 месеца зима. Шайба, защо даваш съвети за песни, като нищо не разбираш от музика? За разлика от теб, аз съм много музикален. Аз свиря страхотно на пиано.
Даже скоро мисля да издам албум. Ще го предложа на господин Диомов. Ма ти това, така ли? Аз свириш на пиано. Аз съм много добър. Даже се чудя, ако бяха живи Моцарт и Бетовен, кой ли повече ще ми хареса как свиря? Бетовен. Със сигурност Бетовен. Що? Защото е бил глух. Виж какво, няма да ти обръщам никакво внимание, защото ще го насоча към следващият ни гост, музикантът и певец Росен Кукушаров. Специално за тези, които не знаят, Росен е подрял група Jamiroquai на концерти им в България, като го попитах. Росен е, кой е най-добрият съвет, който си получавал някога, той ми каза: Шайба, когато трябваше да подгрявам Jamiroquai, много се притеснявах, бях изключително нервен и тъкмо излязе на сцената, един човек сложи ръка на рамото ми и ми даде най-добрия съвет в живота. Е, какъв е съветът? Закупчай си ципа на панталоните, пич. Дами и господа, на гости тази вечер тук при нас е актьорът Кирил Ефремов. Той участва в новата австрийско-българска постановка Бела Дона на сатиричния театър Алеко Константинов. Шайба, знаеш, че в тази пиеса главната героиня убива мъжете с отрова в питието, тъй като според нея мъжете имат срок на годност 2 години. Чуда се, жените, какъв срок на годност имат? Василе, нашите прекрасни, невероятни, страхотни жени нямат срок на годност. Ами? Те имат доживотен срок на гадност. Да ти кажа, има някаква логика. Между другото, мъжете актьори в постановката се оплакали, че в чашите им имало вода, а не шампанско. А те искали всичко да е истинско. Режисьорът се съгласил да е всичко истинско и им сложил истинска отрова. И какво станало? Еми от тогава 48 мъже са се сменили на сцената, преди Кирил да вземе тази роля. Кирил, не се притеснявай, пини си винца, бе, истинско. А пини си, да, пини си. Няма страх. Освен това при нас е и актьорът Николай Станоев! Ники, като получил първата си роля, отишъл при баща си и му казал: тате, дадеха ми роля на човек, който е женен от 30 години. А баща му казал: браво, моето момче, следващия път може ти да дадат роля, в която да ти е позволено да говориш. Ники участва в холивудския филм Непобедимите. На снимките той трябва да скочи в басейн от 30 метра височина. Отишъл до трамплина, но се върнал. Режисьор го питал: защо не скачаш? Що не скачаш? И той каза: ми в басейна няма вода. Той каза: ми да, грижим се за теб, вземе се отдавиш тук. Уважаеми зрители, ние със сигурност няма да ви оставим на сухо, а ще ви залеем с много смях. Останете с нас, защото шоуто продължава с великолепните музиканти от Брас Асоциация Комбо и Нора! Скъпи приятели, ако човек се учи докато е жив, следващите двама ще живеят до към 1000 години. Единият за да учи, другия за да го изпитва. Моля, посрещнете вечния студент Здравко Ахилесов и професор Коста Тазоведрев. Хайде да влиза следващия да влиза, хайде да влиза, сега веднага да влиза. За разрешително, за оръжие да влиза, за изпита, да го изпитам. Хайде по-бързо да влиза. О, Боже, не, Ахилесов, не, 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 ама да. Как да? Ами да. Професор Тазоведрев, какво правите вие тук? Аз какво правя тук? Ми да. Аз какво правя тук? Какво правите тук? Тук правя, ама какво? Какво? Водя изпита за разрешително за оръжие, Здравко. Оле, аз съм най-добрия ловец сред професорите. Аз съм се странно развит, съм се развил, а не като тебе ментално пробит. Оле, майч. Пак се почна, господи. Няма ти помогне, не дей се кръсти. Ти какво правиш тук? Правиш тук, ама какво? Да не би пак да се загубил пътя за лекциите. А? Този път не, професоре. Ще ставам ловджия. Ох, майко! Да, идвам за разрешително за оръжие. Ти ли идваш за оръжие, бе, Ахилесов? На тебе воден пистолет да ти дадат, че се застрелят. Да.
всякакви луди тук искат разрешително за оръжие. Тази държава няма никакъв контрол, няма. Тази държава контрол никакъв няма. Изчезва тук. От тук изчезвай. Е, от тук сега изчезвай. Хайде, изчезвай, махай се, от тук ти казвам. Няма да стане, професоре, няма да стане. От никъде няма да изчезвам. Ще изчезваш. Платил съм си таксата. Да, трябва да ме изпитате. Длъжен сте. Да, бе, длъжен съм. Длъжен съм, ама... Вярно, че съм длъжен. Длъжен сте, естествено. Длъжен съм. Ох, добре, Хилесов, хайде сега да видим сега какво да те изпитам тебе. Нещо елементарно ще питам. Така като за тебе, като за по-елементарен човек, по-елементарен въпрос. Здравко, знаеш ли от коя страна се държи пушката? Пушката от коя страна се държи? Пушката! От коя страна се разбрах, държи? Разбрах, дей, разбрах. Хайде, разбрах си. Значи пушката се държи от външната страна. Ох, Хилесов, още на първия въпрос ме застреля. Следваш въпрос ще задам за дивеча. Каква е разликата между Елена и Пътпадъка? Разликата, знаеш ли, има разлика, но каква е тя между Елена и Пътпадъка? Между Елена и Пътпадъка разликата ми кажи. Веднага ми кажи. Е, досвайте бе, професор. Хайде, казвай! Елена и Пътпадъка. Значи... Не чувам. Разликата между... Сети се, значи разликата между Елена и Пътпадъка е... Така. Е, че не можете да се кръстите дъщерята Пътпадъка. Разбирате ли? Няма как Пътпадъката зубедрева. Разбирате ли? Не може да се кръстите дъщерята Пътпадъка. Елена можете, но Пътпадъка как ще я кръстите? Как ще кажете дъщеря си Пътпадъката... Елената зубедрева става, но Пътпадъката зубедрева... Какво разлика има? Да. Чакай ми се. Открих ли разлика? О, майко мила Ахилесов, тебе трябваше да те кръстят идиота. Да, идиота Ахилесов. Да. Много хубаво звучи. Ахилесов, идиота Ахилесов. Те в никоя ловна дружинка няма те взема толкова си тъп. Ти не ставаш за ловец, ти ставаш само за тъпец. Да? Често ти казвам, Ахилесов. Ще ме вземат, професоре. Ще вземат друг път. Аз съм много точен стрелец. Ти не си точен, бе. Ти не можеш да оцелиш вратата да влезеш. Точен бил. Никъде няма да те вземат тебе. Никъде. Ще ме вземат, професоре. Да, веднъж оцелих една лисица. Да, с прашката. С прашката оцелих една лисица. Успя ли да убиеш поне? Ами не. Лисицата си вече беше умряла. И без диск си изпуснах прашката върху нея. Ахилесов, доживях да видя толкова прост човек, че умрели животни да го изненадват на пусия. Така ли? Да, да, съвсем сериозно ти казвам. Къде го видяхте този човек? Ох, Ахилесов, това твоето не е пусия, това твоето простотия. Ти като искаш да спаваш ловджия, ловно куче, имаш ли? Ами аз имаш имам, ли? Да. Само, така? Че не знам откъде му се пъхат патроните. Драко, моля се, млъкни. Млъкни, да не ти муш на една двойка на тоя изпит, че тогава да видиш какво ще стане. Продължаваме с изпита, да видим познаваш ли животните. Познавам. Да не вземеш да застреляш някое защитено животно. Ще ти покажа сега една снимка. Добре. Ти познай кое е животното на нея. Какво бе? Това е много грозно животно, бе, професор. Грозно е. Гледайте, то зелено, гледайте каквото. Това направо на нищо не прилича. Ужас, гледайте. Ужас! Моля се! Ужас, направо, то това крокодило ли е? Прилича ми на плешива мечка. Ма как ще е плешива мечка? Дай да видя. Ма между крокодило и плешива мечка. Глупости. Аз съм го объркал. Объркал съм тая снимка. Съм ти дал моя снимка на коледния купон на ловната ни дружина. Майко! Ти на интересен ли ми се правиш, а? Какво правите в тази дружинка? Как очакваш някой да ти даде на тебе сега огнестрелно оръжие? С територии тук, а? Как очакваш? Огнестрелно оръжие да ти даде на теб, да ти даде? Аз огнестрелно не очаквам. Аз очаквам само такова, дето стреля с патрони, не с огън. Да? И си го нося даже, ето вижте. Как? Ахилесов, защо имаш ти оръжие? Е как, на изпит без пиштов. А как? Ахилесов! Айде да видим сега, професоре! Айде да видим как, професоре, сега! Не ще взема ли изпита или няма да го взема? Виж сега! Айде да видим, де! Чакай сега, моето учение! А! Кои са тези еднорози там? Къде е, професоре? Еднорози, е там! Драко! А, не е здраво, моето момче. Не си взе изпита. Ще ма плаши. Той мене с пистолет ще ма плаши. Хайде тогава. Имаш 5 секунди да се скриеш и след това стрелям. Едно. Ама, моли. Две. Моли си, професор. Бързо става. Три. Да не пусна. Сега. Искам малка боксова куша, ще загрея на мен.
скъпи зрители, време е за нашата и ваша любима рубрика VIP реквизит. Посрещнете актьорите Любо Лейков и Кръстю Отвазанов. Добър вечер, как си? Сега, преди да ви кажа каква ви е днешната задача, както знаете, трябва да си изберете помощници, двама от нашите специални гости тази вечер. Това го оставям на вас. Изберете си. Заповядай, младеж. И първият избран. Добре, ето я и задачата. Любо, къци, за да няма сърдити този път, кой ще играе жената, и двамата ще играете мъже. Които са на тренировка в спортна зала. Чакайте, никъде няма да ходите, стойте. Спокойно, в тази трудна за вас задача ще ви помагат Ники Станоев и Кирил Ефремов. Затова вярвам, че ще се справите отлично. Ники, Кирил, вашата задача пък е да играете реквизита, предметите всъщност, от които ще имат нужда Къци и Любо. Слушайте какво говорят, те ще ви помагат, ще ви напътстват какво да играете. Например, Ники, да? Ти ще трябва да играеш предметите, от които има нужда Любо. Като, например, пътека за бягане. Именно, да ти е честита. Сам си го избра това, щом така даваш ти идея. Не знаеш кой предлага той за лага. Киро, ти ще трябва да играеш предметите, от които има нужда Къци. Като лежанка. Лежанка, например, е добро, да. Но нека аз ви дам. Ники, айде да не е пътека, медицинска топка, например. Може да изиграш медицинска топка. Чакай. Браво! Браво! Кирито, ще трябва да играеш предмети, от които има нужда Къци. Например, ако трябва да изиграш успоредка, как би изиграл успоредка? Успоредка. Страхотно е! Пожелавам ви искрено да се забавлявате. Вие също се отпуснете и се забавлявайте. Започваме аплодисменти! Той фитнес много хубав, кажи. Много хубав фитнес. Интересен е, да. Да, виж каква хубава закачалка има тук. Що е така обърната надолу? Как се закачаш, да ще паднат? Може би се... нагоре. Виж тук е имало две закачалки, но някой ги е счупил. Ще закачим ли нещо на тази закачалка? Няма. Не беше обратно закачалка, но нещо. Имаше нещо за закачане? Не. Аз ще започна с нещо по-леко така. Ще направя някакво набиране на лоста. Лост? Лост, да. Дай един лост, Кири. На кой лост? Не от първи лост. Не от първи лост. Има един по-малък лост и по-голям. Ето този големия за големи хора, голям лост. Набиране. Дишай. Я се превърти, превърти си. Не, няма да се превърти. Нещо, схвах. Добре, благодаря. Виж това малка боксова круша, ще загрея на мен. Мога ли да използвам твой човек? Да, може. За такова, за дигане на тежести. Не, едната тежест, другата. Дайте надолу сега. Надолу не е. Надолу тя е долу. Долу е тежестта, която трябва. Момент, с изтласкване или чисто движение? Изхвърляне. Изхвърляне. Добре. Не, изтласкване. Добре. Последно изхвърляне. Не, изтласкване. Готови ли сте? Чех, че забравя. Пока. Яшка хубав обръч си намерих. Ще повърта малко обръч. Те не малък. Малък. Коза или кон? Коза е. Коза, ма няма да го прескача. Ще го нахраня.
Нахрани го. Виж какъв прекрасен малък гладиатор. Гладиатор. Браво. Това не е ли за качал? Това е за качал? Аз това се качал като гладиатор. Това е... Не, гладиатор. Това е за качал като гладиатор. Да ми стига. Смешно ли ти? Ела ти тук. Ела ти тук. Я потренирай малко ти, какво се хилиш на гладиатора? Той не трябва ли тежестите да се дигат нагоре? Да, да. А, да. Аз сега сме тренирали малко да порелаксираме в джакузи. В джакузи? Да, дайте едно джакузи двамата. Направете едно джакузи. Лиза. Аз ли? Ти. Добре. Това няма място за мен. Ускори ме. Прави случай. Ами? Преди да тръгнем да поскачаме на батут. На батут? Да. Стоп. Батут, батут. Стига, не, без батут. Аплодисменти. Справяйте се отлично. А поисленти за Любо Къцинник и Кирил! Вчера имах среща с един приятел на съдебната палата, обаче ми върза тенекия. Видяхме се по-късно през деня и го питам, що не дойде на съдебната палата, бе? Що ме върза, бе, братле? Той вика, извинявай, шайба, просто не исках да стигам до съд. Сега посрещнете един човек, който обожава да се стига до съд, и това е съдия Колибесов. Започва заседанието на цирка, на това, на сада. Дяло номер 3 по 3 е равно на 9, 6 по 6 е равно на 36. По корен четвърти от 67. Това е значи прави... Аха, Да, сметките са верни, така. Тъжба за некоректност имаме да решаваме от страна на наемодател срещу наемател. Деме хазаина Кирил Теляков, тъжби срещу наемателката Тетка Сотирова. Тетки, съдът много би желал да ви... да ви тъжби. Искам да ви тежбя. Господин съдия, ако позволите само да отбележа... Някой тази... говори ли? Моля ви се, господин съдия, чуйте ме. Тази от 6 месеца не ми е платил нито един найем. Е, тая тук. Кой? А, тетке. Верно ли е това, което казва този? Да не би да немате паре? Не. Имам пари, просто не искам да плащам. Що, проблем ли е? Съда не вежда проблем. Съда вижда само една красива тетка. Ама чайте, как да не е проблем? По договор тя трябва да си плаща. Как да не е проблем? Пак ли толкова? Кой бяхте вие, бе? Извинявайте, че не ви забелезах. Вижте, господин съдя, аз съм потърпевш. Апартаментът е мой, тя не плаща. И съда не разбира защо тя да плаща, защото апартаментът е ваш. Аз това го не разбирам. Ама господин съдя, не може така, вижте. Освен всичко друго, тя постоянно вдига купони, така, особено в петък с някакви алкохолици. Мебелите ми счупиха, свалиха ми тапетите, изгризаха ми мазилката. О, моля ви се, това са пълни глупости. Знаеш, това са страшни измишлятини. Така ли, тетки? Да. Купоните ги вдигам в събота, а в петък само чупа прозорци и кърта щук. Какво? Съда също обича да кърте. Да. Извинявам се много, господин съдия.
Извинявайте много. Да. Кой говори, бе? Вие, аха. Пак ли вие, бе? Не дайте така, бе, си говориме тук с тетка, да ви ще прекъсвате мечтите на съда за уважаемата тетка. Какви мечти ли, господин съдяне? Виждате ли, че тази сама си признава. Освен това, което е няма в апартамента, гъмжи от бездомни кучета, котки, дори съм намирал бездомни риби. Просто искам, докато ме няма някой също да го съсипва този апартамент. А и обичам животни. Така ли? Да. Съда е животно. Господин съдия, не ги искам тия бездомни животни в моя апартамент. Очевидно не са бездомни животни, щом са у вашия апартамент. А щом са у вас, следователно това са вашите животни. Съда ви осъжда за притежаване на незаконна кучешка ферма. Чакай. И за укриване на данъци. Ама чайте, какви данъци? Откъде на къде сега пък съм укривал данъци? Съде не вижда данъци ТВ. Значи ги укривате, щом ги не виждаме. Господин съдия, не съм съгласен, моля ви, трябва не да осъдите. Дори не мога да изгоня от собствения ми апартамент. Не, разбира се. Значи не искам да си ходя, защото там ми е удобно. И даже не се налага да плащам. Така ли, тетки? Ма как да не ти се налага да плащаш, бе, госпожа? Нали това, това трябва да направиш? Налага ти се. Марш от моя апартамент веднага. Оу, тишина! Тишина в съда! Какво викате тука? Марш, съда реше. Понеже хазаена Кирил Теляков. Извинете, ако съм ви наплюнал, много ме досъкте. Теляков не желае да се случат извращения в негове емот. Съда конфискува апартамента за съда. Ако не сте, ви е станало ясно, за мен. И остава наемателката тетка Сотирова в апартамента да върши извращения с съда. Ай. Здравейте, аз съм най-големият фен на Стефан Дионов. С него много си приличаме. Дори имената ни са почти еднакви. Той е Дионов, аз съм Диодов. Той е Стефан, аз съм Желязко. Аз имам опашка, а той има опашка, само че от фенове. Той композира музика, а аз композирам влакове. Работя на железницата в Перник. Също така Стефан организира музикалния фестивал Бургас и морето, а аз с моите колеги от Пернишката железница фестивала Газ до морето. Качваме се всички на влака и газ до морето. Стефан е създал групата Петте сезона, аз създадох групата Петте вагона. И тази вечер моята група Петте вагона трябваше да са тук с мен, за да изпеят новата си песен. Обаче по средата на пътя влака се развали и аз ги оставих да го бутат до София. Затова вместо тях ще ви представя една много по-добра група от талантливи млади хора. Аплодисменти за група Петте сезона и тяхната песен Минута лято! Здравейте! Аз ще гледам. Седна така малко до тебе. Там далече, сякаш понизваш ме с поглед ти.
Хора, само като се сетих на какви луди купони съм бил страхотни. Оня ден бях на един такъв с жена ми и тя по едно време вика: Василе, ти напи ли се, бе? А аз викам: знам, че това е въпрос уловка, затова ще ти отговоря с не. Що питаш? И тя ми вика: защото си чисто гол и танцуваш с прахосмукачката на домакините. Обаче въобще не може и да си представите колко луд купон ви предстои да видите сега. Ей, Албенче, както винаги правиш страхотни купони. Мерси, мерси, радвам се, че ти харесва. Ела да те запозная с Митко. Страшно е забавен, направо ще си умреш от смях с него. Колкото е чак толкова много забавен? Казвам ти, Митко е най-веселият човек, с него няма да скучаеш. Аз ти имам само да посрещам другите гости. Ангеле, запознай се с Митко. Здравейте! Приятно ми е, Ангел! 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 Свидявайте аз! Какво има? Сутринта кученцето ми почина. Няма го вече моя Балкан! Прекрасният ми Балкан! Албенче... много съжалявам. Искам да пиете малко вода. Ще ви стане по-добре така. Ето ви. Погледайте. Не искам да пия това, не! Погледи! Чакайте! Кученцето ми го няма вече! Ама нормално е да го няма, нали е мъртво? Извинявайте! Извинявайте, без да искам го казах това. Ох, и то спеше на едно и такова старо и грозно сако като това! Моя миличък Балкан, ето как, като преди да легне, така правише с лапичките, така и така, се намести, намести, и лягаш отгоре. Моля ви се, успокойте се малко. А любимата му играчка бяха и такива стари панталони, като вашите. Вие нарочно сте ги облякли тия панталони, за да ми се подигравате на драмата и на болката. Изрод, гад! Махнете ги тези панталони! Махнете ги тези панталони! Като тези панталони? Като тези! Извинайте, колко съм несъобразителен, извинявайте много. Махнете ги! Съжалявам, съжалявам. Извинявайте, наистина съм много несъобразителен. Съжалявам. Изрод сте ви! Махам ги, разбира се, извинявайте. Съжалявам, съжалявам, съжалявам. А така, и не е как обичаше си играя така на топка, на топка, да му ги върлям да ги носи. Балкан, донеси! Няма кой да ги донесе сега, донеси ти, Балкан, донеси! Господи, моля ви! Донесете ги тия панталони, добре, ги ще страдам! Успокойте се! Донесете ги тия панталони! Ще ви ги донеса спокойно, чакайте, ще ви ги донеса! Балкан, тука, тука, Балкан, тука! Тука, тука, дай, Балкан! А така! Почакайте малко! Вижте, елате! Ще се почувствате по-добре, ако хапнете нещо! Айде, защо не опитате от тази прясно нарязана салата? Чакайте малко! Само не ми казвайте, че това е била любимата храна на Балкан! Моля? Това е любимата му салата на моя Балкан! Махнете я от тук, та! Кнес, разкарайте я! Ей, Митко! И този ли успя да го съблечеш? Браво, айде пак спечели баса, ето ти! Значи номера с кучето пак мина! Как бе, как няма да минем, кучето винаги върши работа, бе! There by the record machine.
преди като бях млад, сутринка стана, си слагах гащите и си миех зъбите. А сега сутринка стана, си слагам зъбите и си мия гащите. Промениха ги тия гащи. Следващите трима имат удивителното свойство да променят всичко около себе си, само със своето присъствие. Например, всеки дом, в който влязат, веднага се превръща в старчески дом. А всеки град, в който отидат, веднага става стария град. Моля, нека да посрещнем старците на комиците. Дядо Къцен, дядо Ицен и дядо Любен! Ще вдигат възрастта за пенсиониране. Така ли? Това е набори. То това днешното възраст, възраст ли е, бе? Едно време, каква възраст имаш? Абе, това днешното вдигане, вдигане ли е, бе? Едно време, какво вдигане имаше? Вдигаха заводи. Вдигаха паметници, вдигаха мавзолеи. А сега само кръвното ми вдигат. Аз едно време как вдигах, ау. Значи, закачам от 20 тона и го отдигах и с целия квартал си го въртях. Любене, тук малко преувеличи. Чак пак 20 тона, айде сега. Е, кво? Типа малко. Нали бях кранист? С крана всичко отдигах. 20 тона. Наборе, те ако отдигаха пенсиите, както отдигат годините за пенсиониране, ние ще станем милионери, бе. То, това деща милионери, милионери ли са, бе? Да. Прав си. Аз па да ви кажа, чух, че ще увеличават тока и срязах всички кабели у нас. Добре, че лятото фанах няколко светулки, затулих ги така под една кофа, че сега си светя с тях. Телевизора ми е на дърва и вече готвя на пара. Как така на пара? Е така. Това нищо не е. Аз заради тия увеличения на всичко развинтих бушоните, хвърлих радиаторите и срязах тръбите за водата. А да видим сега, какво ще ме увеличат. Любене, ти какви мерки взе за увеличението на тока? Аз нямам какво да взимам мерки. На мен жената Рейци, но давна ми спря ток. Ей, няма да говориш за жена ми. Като канахте жени, вие чухте ли, че на бай Ставри дъщеря му излиза от затвора? Абе, чай, бе. Чакай, бе. Бай Ставри, нямаше ли син, бе? А? Да, ама знаеш затвора хората как се променят. Той и аз се промених набори. Стига, бе! Преди като бях млад, сутринка стана, си слагах гащите и си миех зъбите. А сега сутринка стана, си слагам зъбите и си мия гащите. Промениха ги тия гащи. Не е като едно време. Набори, знаете ли, че днес започват коледните пости? Днес ли? Днеска, да. Ще аз поста от 20 години, бе. Що от 20 години, бе? Защото тогава започнах да взимам пенсия. Е, това днешното пост, после е, бе. Едно време къв пост имаше. Стоиш прав тега по цял ден, държиш автомат, ръцата ти залепват за него. Пазиш майка България! Любини! Подпазиш, бе. Ние не говорим за граничарски пост, а за пости. Абе, пости. То това днешното прости, прости ли са, бе? Абе, Бог да прости. Едно време, какви прости имаш и ти им кажеш нещо, те чули, недочули, започват да говорят за съвсем друго нещо. Абе, Бог да прости. Къцене, това пак Бог да прости. Къцене, ти май съвсем изпростя. Не, бе, от студа е. Те е ли? Да. Абе, айде тогава да ходим да се стоплим уисен. Казах ви. У нас няма ток и е студено. Нищо. Жена ти ще ни стопли. Тека се ни стопля с бастуня. Бегай, бегай. Еди го, еди го, бегай. А сега вашите още по-бурни аплодисменти за Росен Кукушаров и неговата песен на две.